Добре дошли във вълшебната приказка на Лудогорец, отбор, който превръща мечтите в реалност и променя лицето на българския футбол. През далечната 1945 година в невероятната област на Разград, роди се идеята за Лудогорец. От скромни начала той се превърна в гигант, обикалящ земите на българския футбол с великолепие и емоция. Лудогорец не е просто отбор, той е движещата сила зад промените в българския футбол. Той представлява не само един отбор, а и символ на постоянство, на това какво мечтите могат да постигнат. Заедно с това историята на Лудогорец е изпълнена с герои, хора, чието страст и преданост водят отбора към слава и успех. Техните истории са като от приказка, пълни с емоция и вдъхновение. Пръв сред тези герои трябва да бъде поставен големият човек в Лудогорец, а именно Кирил Домусчиев. За него трябва да се говори или хубаво, или нищо. Сам срещу всички успя да изгради най-важното – крепостта на футболният грант. Без никаква държавна помощ успя да изгради дом на отбора за чудо и приказ. Същият се изправя срещу всяка несправедливост и се застъпва за своята многобройна армия от лудогорци. Не ви ли стане малко необидно, че имаше празни места на стадиона? Говориш някакви глупости, нещо, ако искаш да ходим да прегледаме филматериалите, или си олигофрен, или не знам. Къде ги видят тия празни места? Ай, обясни ми, къде ги видят тия празни места? Опиянен от подкрепата зад гърба си умело успя да отговори на незрящия, умствено изостанал подстрекател. Друг от великите герои, градили история в Делиормана, е румънският боец Козмин Емоци. Той не е просто футболист, треньор или директор, а символ на неуморната душа и воля, която променя облика на спорта. Роден в малко село в Румъния, той от ранна възраст е пленен от изкуствата на бойните спортове. Израстващ в сурова среда, той научава, че нищо не се постига без усърдие, постоянство, както и уважение към противника. Друг еталон за поведение в отбора на Лудогорец е изпълнителният директор Ангел Петричев. Като гръбнак в управленския екип на шампионите, той често е обект на атаки от противниковите лагери. Спорвани мачове, така че и точката е добре. Остава ни да спечелим още 3 точки, за да спечелим и на теория титлата. Но има още 3 мача, така че аз се надявам да ги... Както виждате, стоманеното лице на господин Петричев не показва и грам емоция, присъщо на всеки европеец, знаещ, че за любовта няма граници, пол и раса, като същият дори не счита за нужно да отговаря на подмятанията на Велизар. Тук идва и мястото на най-важният от всички, а именно 12-тият играч на Лудогорец. Великите привърженици на българския грант бранят славното му име извън терена, като не отстъпват нито по численост, нито по качество на всяка друга фенска маса в страната. Като любовта им към отбора, както и към фамилия Домусчиеви е пословична. Както във всеки аспект на живота, когато си най-добрият, всеки се опитва да те свали от върха, като Лудогорец не са изключение от тази максима. Зелените са обект на неистински твърдения за уредени мачове, алабала с президента на Българския футболен съюз и съдийски комфорт. Миналата година с Литекс по същия начин им подари титлата. 92-а минута 1000% дуспа за Литекс в Разград. Не я даде, не са виждали. Нещо за Лудогорец. Това е лайнян клуб, цитирам, макар думата да не е подходяща за цялата аудитория. Те дават пари на всеки отбор. Всеки матч, който ние играем, всички играят трудно срещу нас, всички играят силно срещу нас, а когато Лудогорец играе срещу тези отбори, тези отбори не правят нищо срещу Лудогорец. Имат уникален комфорт, осигурен от хората в жълто, в зелено и червено и там всички екипи се не ги знам всеки матч. И това е. Те нещата са навързани. Тук има една тенденция, която искам да ги предупреда. Ако Лудогорец се появиха преди 10 години и сега условията, които са създали за работа, поздравления, но по кой начин те станаха такива? Как постигнаха тия титли? Особено първите им титли. Дайте да ги анализираме. Нека да се върнем в Дупница, нека да се върнем в Миньор Перник. Айде, върнете, имате записи, върнете как играха с юношите срещу Лудогорец. Това корупция се нарича. Къде беше тогава Боби Михайлов да реагира? Големия вожд на българския футбол. Тук говорим конкретни истини. Няма какво се заблуждаваме, някакво се лъжим. До кога? До кога ще бъде така? Питам, до кога? Футбола ще крета.
за да може някой да се облагодетелства от всичко това нещо. Моля ви се. Това не е футбол, който трябва да има в България, разберете го. Докато враговете завиждат, Лудогорец ще празнува титлите си пред пълните екзалтирани трибуни в цялата страна и приказката ще продължава.